Тракийски войн е най-голямото учение на сухопътните ни войски за тази година, в което участват над 2000 военнослужащи. Основен обучаем е втора механизирана бригада, а темата на учението е участието на механизиран батальон в отбранителния бой на бригадата. В хода на отбранителните действия артилеристите от 181-и артилерийски полк от Националната гвардия на щата Тенеси и българските им колеги от 4-ти артилерийски полк, които са включени в учението, обединяват усилия със своите реактивни системи за залпов огън. Американците с Хаймарс, а българите с БМ-21 за поразяване на далекобойните артилерийски системи на противника. Това ми е идея, която исках да направя, да обуча част от моите, т.е. да подготвя част от военнослужащите в полка, защото се очакват тези системи или този тип системи да навлезнат при нас, да имат ясната представа какво представлява, как работи, как действа. Наистина те трябва да се запознаят, трябва да очакват това, което ще се случи. Да, когато придобием такава система, когато започнем процеса на придобиване на такава система, да имаме готови военнослужащи, които да навлезат много бързо. Така че да преминем колкото и да е кратък етап на обучение на тези военнослужащи за няколко часа, да видят, да се запознаят. Да, ясно е, че няма да станат големи специалисти с един ден или с няколко часа, но поне ще знаят какво да очакват. Ще знаят към какво да се стремят в по-нататъчната си подготовка и какво наистина е необходимо за тях. Поразили целите на противника, артилеристите дават възможност на второешелонните формирования за изнасяне и предприемане на контратака, с която противниковите сили окончателно са сразени.